кулата срещу БФС сме кръстили днешния епизод. Не за друго, това не е някаква новина. По-скоро на мен ми се струва като някакъв прецедент, който се случва, именно клубовете да застанат зад една обща кауза, а това, нали, в случая е българския футбол. Не всички, естествено, но виждаме нарастващ брой от клубове, които искат едно и също. За мен интересното е, че те няма да го кажат. Те няма да кажат, ние сме заедно в битката срещу Българския футболен съюз, но всеки по-отделно ще си казва, че е против Българския футболен съюз, и може би това, което липсва, обединителна фигура на това недоволство срещу БФС, или пък не липсва. Тео? Ами, ето виж какво казва Лео, той, разбира се, е пристрастен, Наско днес ги съсипа. Какво каза се пак Наско, че няма да се чуе нищо против личността на Бой Михайлов, което е правилно, наистина това го подкрепям. От друга страна обаче, от мен ще чуете много против личността на Бой Михайлов. Това е този дискрепанс, който аз откривам в позицията, и това, което мен ме притеснява. Миналия път го коментирахме и с Деян, когато ни гостува. Едно е какво ще се заяви, едно е декларацията, която ще се пусне, какво обаче се случи на един евентуален конгрес, ще се случи ли този конгрес. Прекалено много нота. И както Денката каза преди малко, че няма да се зарадва на стадион, докато не го види построен, аз така пък няма да се зарадвам на нищо, докато не видя, че отиваме на конгрес. Тоест, страхотно това, което се е случило. Аз съм съгласен с теб. Той новия конгрес какво ни носи, ако е като старите. Аз бих се зарадвал да видя последователна работа в посока оправяне на българския футбол. И то, нали, не да го оправяме с магическа пръчка, просто да се... както в Левски в последната година се видяха резултати от искрена работа, така в всяко звено, ако щете, във всяка компания, просто ако се работи усърдно, има добри резултати. Разочароваме малко кликбейтърството, което приложиха медиите днес заради изказването на Наско Сираков, защото той наистина каза, че личност на кампания срещу Боби Михайлов и срещу който и да е няма да води, защото за тях целта на тази атака, той нарече атака, което е доста враждебно, е срещу системата на управление на футбола. И според мен, наистина клубовете, защото наистина е работа на клубовете, и съм много щастлив, че най-сетне клубовете заемат позиция за това нещо, е да искат футбола да се управлява по добър начин. Не кой ще го управлява, да застават зад лица, да застават зад идеи и да демонстрират и някакъв тип, да дават личен пример. Защото е много лесно да си Ботев Пловдив и да си срещу БФС, само че Ботев Пловдив, знаем каква е клубната политика на Ботев Пловдив и какви предложения даваха в последните месеци. Същото е и в разминаванията на изказванията на Левски в последните месеци, така че според мен клубовете са на прав път, но трябва да дават и много по-голям личен пример, защото хората по-скоро се объркват и нямат доверие на това, което се случва. Това е моето впечатление. Именно точно това е нещо, което се случва и не трябва да бъде пренебрегвано. Ще говорим със сигурност тепърво за тези моменти, и предстои ни и епизод на